Кожухът на Илия Дейвид Уилкерсън 17 януари 2000 година Втората глава на четвърта книга на царете съдържа един от най-впечатляващите пасажи в целия Стар Завет. Тази глава разказва невероятната история на възрастният пророк Илия и неговият ученик Елисей. Както четем в разказа, Бог каза на Илия, че служението му на земята е пред своя край – сега той трябваше да прекоси реката Йордан и да отиде до едно определено място, където небесна колесница щеше да го вземе и да го отведе в славата. Мислики за последния си ден на земята, стария пророк реши да посети Ветил и Ерихон. Той покани слугата си Елисей да го придружи и така двамата потеглиха на едно, бих казал, обучително пътуване. След като посетиха двата града, те стигнаха до брега на Йордан. Илия свали кожуха си и удари с него водата. По свърхъестествен начин водите се разделиха и двамата мъже преминаха отвъд по сухо. Четвърто царе 2.8 когато достигнаха до другия бряг, Илия се обърна към слугата си и каза «Искай какво да ти история преди да бъда отнет от теб» стих 9. Без колебание младежът отвърна «Моля, нека бъде в мен двоен дял от духа ти» в следващия стих. На пръв поглед Илия изглеждаше изненадан от отговора на Елисей. Той каза мъчно нещо поиска ти. Стих 10. После продължи. Но ако ме видиш, когато ме отнемат от тебе, ще ти бъде така. Ако не, не ще бъде. Същия стих. Или я каза. Ако ме видиш, когато Господ ме взема, желанието ти ще бъде изпълнено. Обаче, ако изпуснеш момента, ще трябва да се прибереш от дома разочарован. Изведнъж, както си вървяха от небето, се появи колесници и раздели двамата мъже. Илия, както беше в плът, без взет с колесницата, и Елисей видя всичко. Той извика, «Татко мой, татко мой, колесница Израилева и конница негова!» И не го видя вече. И хвана дрехите си и ги разкъса на две части. Стих 12. Илия го нямаше, но кожухът му беше паднал на земята. Когато Елисей го видя, съдра собствените си дрехи, разкъса ги на парчете и облече кожуха на Илия. Тогава се върна при Йордан и направил това, което беше направил и господаря му. Свали кожуха и удари с него водата. Незабавно водите се разделиха и той премина по сухо на срещния бряг. Така започна забележителното служение на младия пророк. Събитията в тази глава са абсолютно невероятни. И все пак, какво може да ни каже този пасаж днес? Вярвам, че тук Бог ни е дал един непогрешим урок с просто и ясно значение. Бог иска да извършва все по-велики дела всяко следващо поколение. И всяко ново поколение трябва да търси Господа, за да има своята лична опитност от Святия Дух и своето обличане с сила от Него. Чудесно е да четем как Бог отворил червеното море пред Моисей и как раздели Йордан пред Исус Навиев. Но съвсем друго е да го молим да извърши чудеса за нас. Обаче точно това желая нашия Бог за нас. Той иска да върши чудеса и да дава своят дух на народа си повече от всякога преди. Той ожида да увеличи и умножи вярата ни, за да можем, както Елесей, да поискаме двоен дял от духа му за Негова слава. В тази старозаветна сцена Илия е преобраз на Христос, възнасящ се през Своя Отец. А Исус ни обеща «Ще вършите дела по-големи от моите, защото аз отивам при отца си» Вишилан 14.12 Всъщност той казва ще имате по-голяма нужда от моето помазание, сила и власт от всяко друго предишно поколение. Но моят дух ще ви снабди с всичко, от което се нуждаете, за да устоите. Първият ми въпрос, припрочитайки историята, беше Защо стария пророк пожела слугата му да го придружи до Ветил и Ерихон? За Илия това със сигурност не беше просто едно сентиментално пътуване. Последни стъпки по крайбрежието на спомените – този мъдър старец искаше да покаже на Елисей, както и на нас днес, нуждата ни от Божията сила и помазание. Двамата мъже дойдоха първо до Ветил, чието име означава Божий дом. Всъщност, Ветил имаше огромно духовно наследство. Самият Яков беше пренесъл своята жертва там. При все това, през годините с града се беше случило нещо. Еровуам издигна там златен телец и скоро след това хората се отдадоха на идолопоклонство – като резултат цяло едно поколение затъна в скептицизъм, отдумничество и пресмивателство, ограбвайки от децата си всяка следа от духовните корени на Ветил. Нещата бяха станали толкова зле, че вероятно тамошните хора се пресмиваха на Илия и Елисей при тяхното пристигане. Откъде знаем това? Само един ден по-късно, когато Елисей се върна в Ветил, младежите от града излязоха, за да му се подиграват. И сега, докато вървяха по улиците, Илия забеляза ужаса и възмущението от своя слуга, от това общество загърбило тотално своята вяра. По своето време, Илия се беше сблъсква с пресмивачи от думнице на планината кърмило. Той знаеше, че за да се изправи срещу това ново поколение, ще е нужна още по-голяма свръхестествена сила. Тези млади хора бяха далеч по-безбожни и с по-закоровели сърца от физическите свещеници, с които се беше борил. Вярвам, че точно тук Илия реши да изпита своя слуга. Най-вероятно му предложи: Елисей, защо не се установиш тук и не започнеш да се грижиш за тези хора? Със сигурност ти си призван за това, а и си добре обучен. Би могъл да помогнеш за възвръщането на духовното наследство на Витил. Сигурен съм, че Елисей слушаше внимателно, защото знаеше, че господаря му притежаваше невероятна проницателност. При все това вярвам, че младежът бързо си спомни историята на един друг пророк. Бог беше изпратил този неназован вестител във Ветил, за да пророкува срещу идолопоклонството на Еровоам. Пророкът извика, Еровоаме, твое златен телец пада. И в същия момент идолът се сгромолясва от отара, разпръсвайки се на прочета. Когато Еровоам видя това, той понече да удари пророка, но изведнъж ръката му се парализира. Бог потвърди служението на този пророк и с други свръхестествени тела. Но същия този свят човек беше съблазнен и направи компромис поради липса на духовна сила. След като се запозна с обстановката в Ветил, Елисей разбра, че не беше готов да се изправи срещу нечистите духове там. Той осъзна това, което Илия знаеше от самото начало – нуждата от Святия Дух, който да извърши по-велика и по могъща работа в него, преди да може да се изправи срещу злото в този покварен град. Така че той каза на Господаря си: Заклевам се в живота на Господа и в живота на душата си Няма да те оставя. Четвърто царе 2-2. Две, две. След това писанието казва: И тъй отидоха и двамата. В същия стих: Аз вярвам, че Ветил е преобраз на злото общество, в което се превърна нашата държава само за едно поколение. Ние също живеем сред присмиривачи от думници, плътски хора, предадени на страст и хомосексуализъм. И днешното поколение е много по-лошо, от което и да е поколение, срещу което Илия и Лисей бяха се изправили някога. Онези святи пророци видяха деца, които се подиграваха, отдумваха и богохулстваха. Но децата в Америка се избиват едно от друго. Десет годишни момчета изнасилват пет годишни момичета. Младежи убиват без никакво чувство на вина или огресение. Те посичат родителите си, съучениците си, невинни непознати. С това аз не искам да поставя всички млади под една летва. Аз знам, че в обществото ни има много благочестиви младежи, които са огнени за Исус. Благодаря на Бога за всеки млад човек, който в тези нечестиви времена стои за Христос. Обаче този заоден изисква Божиите хора да получат двойен дял от Неговата сила и власт, за да бъдат способни да достигнат това изгубено поколение. За това ще се изисква такова помазание, каквото не сме виждали в цялата история. Ще е необходим един от свят остатък който да се изправи като Елисей и да извика О Господи, нужно е още! Знам, че това пътуване не беше само заради Елисей, но и за урок на всяко следващо поколение. Илия и Елисей продължиха до Ерихон, чието име означава място, наречено удоволствие, приятно. Но сега този град беше неплодороден, сух, напълно безжизнен, Нямаше нито дървета, нито пасища, нито плодове. Всичко беше изсъхнало, защото един отровен поток беше развалил водния приток към Ерихон. Този град е преобраз на мъртвото и сухо Църквата, която Исус описва в Откровение като «Не им е жив, но си мъртъв» – Откровение 3.1. Елия беше основал пророческо училище в Ерихон и очевидно той и Елисей го посетиха. Някои от младите начинаещи пророци дойдоха при Елисей и го попитаха, «Знаеш ли, че днес Господ ще ти вземе господаря, който е бил над теб?» Четвърто царе, 2.5. пет. Елисей бързо ги прекъсна. Мълчете! Тези силни и млади Божии мъже изучаваха писанията. Те дори имаха няколко пророчески видения, защото знаеха, че Илия щеше да бъде взет в онзи ден. Това беше поклонението на служителите, които щяха да бъдат изпратени в Юда и Израил, за да служат на обществото, да строят училище, да хранят бедните, да проповядват Словото. Но явно им лисваше нещо – силата, помазанието и властта на Святия Дух. На другия ден същите тези служители щяха да молят Елисей да тръгнат и да търсят тялото на Илия в случай, че Святия Дух го беше хвърлил в някоя планина или някоя долина. Те бяха абсолютно невежи за пътищата и делата на Святия Дух. Те можеха да свидетелстват, да проповядват, да говорят за чудеса, но самите те не бяха опитали от Божията сила. Или е вероятно до чу разговори им с Елисей. И сигурно се питаше дали слугата му разпозна на къде отиваше това плодско служение. И така, старият пророк изпита още веднъж своя млад последовател. Той вероятно му предложи: Елисей, пред теб е следващото поколение служители. И сигурно виждаш, че в тях липсва работата на духа. Защо не се установиш тук, за да научиш тези служители на пътищата на Святия Дух? Точно ти си човекът, който ще събуди тази мъртва, суха и плъска църква. Но или се знаеше какво щеше да стане, ако започнаше да обучават тези служители? Те щяха да са така запленени от мощното служение на Илия, че непрекъснато щяха да го питат. Колко часа на ден се молеше твой учител? Колко време прекарваше над книгите на закона? Какви методи използваше? Какви доктрини проповядваше? Накрая Елисей щеше ще да прекара цялото си време, припомняйки съживление и чудеса от миналото. А онези млади пророци щяха да изразходват цялата си енергия, опитвайки се да бъдат малки личовци, стремейки се да повтарят чудесата му, но без силата и властта на святия дух. Днес църквата е паднала в същата клопка. Ние изучаваме минали движения и съживление, търсики ключа и опитвайки се да открием методи за сваляне на огън от небето. Откакто се помня, църквата жадува за онова старовремешно съживление на Святия Дух. И всичко това е резултат от желанието ни да видим Бог да прави нещо, което е правил преди. Елисей отговори на своя наставник. Няма да се бавя тук. Няма да те оставя. Стихове 2, 4 и 6. Той знаеше, че не би могъл да повлияе на никой в тази мъртва и суха църква, докато не бъде лично докоснат от Бог. Не можеше да разчита на великите дела на Илия, и той нямаше да остане, докато не приемеше по-голям дял на духа от този на своя наставник. И той каза на Илия, «Почитам вярата на предците си, духовните гиганти от миналото. Но сега знам, че Господ иска да извърши нещо ново и аз трябва да получа докосване от него по-голямо от всички виждани до сега». Искам да се върна сега към сцената при Йордан. Защо Илия настоя преминаването да стане по чудотворен начин? Йордан не беше нито дълбок, нито широк, а и писанието не ни дава доказателство някога да е приждал. Освен това, на другия бряг имаше 50 млади пророци, които можеха да построят за тях Сал само за няколко часа. Вярвам, че целта на Илия беше да научи последователите се, че всички предишни чудотворни преминавания от Моисей през Исус Навиев до онзи ден си оставаха в миналото. Той искаше да предизвиква Елисей, сякаш му казваше: Когато започнеш собственото си служение и проповядваш, че Бог е Бог на чудесата, ти трябва да свидетелстваш за онова, което той е направил лично за теб. Скоро аз няма да бъда тук, Елисей. И утре, когато дойдеш отново до тази река, искам да я преминиш по същия начин, по който го направихме днес. Вярвай на Бог за чудесата в твоя собствен живот. Днес повечето от нас не оповаваме на Бог за нашите собствени чудеса. Ние прекарваме времето си, задълбочавайки се в изучаването на чудесата от писанията. Обаче Бог иска да каже на всеки един от нас. Аз имам нещо по-добро за теб. Искам да извърша чудеса и в твоя живот. Да променя дума ти, да възстановя брака ти, да спася неспасените ти близки. Ти ще се изправиш пред своето червено море, пред свой Йордан. И аз искам да разделя тези води пред теб. Отвъд Йордан Илия попита Елисей. Поиски от мен какво да направя за теб преди да замина. Старият пророк не предложи това като вълшебният дух от лампата, който изпълнява три желания. Той го предложи на Елисей като негов учител във вярата. Това беше последният изпит и той искаше да види как щеше да отговори младият му последовател. Вярвам, че повечето християни днес биха отговорили. Обществото е извратено и нещата непрекъснато стават все по-хаотични. Изморен съм от борбата, изтощен съм от постоянните атаки на дявола. Сега просто е опасно да се живее. Илия, вземи ме със себе си. Искам да се прибера от дома. Със сигурност в тази колесница ще има място и за двама ни. Наистина, нашият вик като Божий народ трябва да бъде «Дойди Господи Исусе». Но Исус ни казва «Владейте, докато дойда аз». Когато се възнасяше на небето, той заповяда на учениците си. Защо стоите тук и гледате? Идете и чакайте до дето се върна отново. Или се знаеше, че в този ден мястото му не беше при Господа. Той знаеше, че Бог все още скърбеше за бунтовните деца на Ветил и за мъртвата църква в Ерихон. И той знаеше какво беше нужно. Трябваше да остане и да поеме отговорността да се изправи срещу едно зло общество и една мъртва религиозна система. Сигурен съм, че той каза на Илия. Ти ми показа състоянието на това общество и на тази църква. И ти знаеш, че ще ми трябва повече сила, помазание и власт, отколкото някой преди мен е имал. Затова те моля за двоен дял от духа, който Господ ти е дал. Моля те, нека бъде в мене двоен дял от духа ти. Четвърто царе, 2.3 Когато Илия чу това, то отговори. Мъчно нещо поиска ти. Стих 10. Но за кого щеше да е трудно? За Бог ли? Или за Илия, човек, който беше възкресявал мъртви и призовавал огън от небето? Не, щеше да бъде трудно за Елисей, той искаше нещо, което трябваше да придобие сам. Или нямаше способността да дари слугата си с дявол от духа, който почиваше на него. Само Бог може да дава от духа си на човек. Но Илия отговори. Ако ме видиш, когато се отнемам от теб, ще ти бъде така. Но ако не, не ще бъде. Стиг 10. Тук е важно да отбележим, че думите «когато се» не фигурират в еврейския текст. Те са били добавени по-късно в превода на Кинг Джеймс, затова аз вярвам, че Илия е казвал на Елисей, ако ме видиш или теш меза, взет от тебе. Илия казваше, Святия Дух не може да извърши специална работа в теб, докато все още се облягаш на спомените за мен. Трябва да ме считаш за изчезнал. Ти нямаш нужда от мен, Елисей. Обърни се към Господа, чието Дух работеше и в мен. Той ще отговори на молитвата ти. В момента, в който видя господаря си отнесен в небесна колесница, Елисей осъзна отговорността си да продължи Божието дело в своето поколение. И когато удари водата, застанал на брега на Йордан, той извика, къде е Богът на Илия? Младият пророк казваше, Господи, всичките ме духовни предци са мъртви и изчезнали. А това ужасно време изисква повече, отколкото си давал до сега. Действи отново, Господи. Но този път чрез мен. Трябва да бъда надарен с повече от твоя дух. Елисей се върна в същите два града, минавайки по пътя, по който бяха вървяли с Илия. След като беше докоснат от Бог, Елисей тръгна напред със собствената си вяра. И първата му спирка беше Рехон. Педесетите пророка от училището веднага разпознаха Божието докосване, казвайки: Същият дух, който беше на Илия, сега е на Елисей. Беше очевидно за всички, че този скрит слуга ходеше в повече от силата и властта на духа. Младите пророци казаха на Елисей, «Виж, молим те се, местоположението на този град е добро, както вижда господаря ни, но водата е лоша и земята е безплодна». Четвърто царе 2.19. Те казваха, «Във водата има отрова, която убива всичко». Очевидно, обаче тези 50 божии мъже не бяха в състояние да спрат отровата, от сееща сеща с Ферихон. Според Исаия, е, това място на удоволствие е преобраз на божиите служители защото лозето на Господа на силите е изреливия дом, а юдовите мъже са съдът, който го зарадва. Исаия 5.7 А водата там представлява Божието Слово. Виждате ли картината? Отровените води на Ерихон символизират замърсеното Слово, проповядвано от градските анвони. Тези Божии мъже никога не се бяха справили с собствените си грехове, така че проповедите им бяха пълни с отрова от нечестивите им сърца. А тези пуцки бездушни проповеди сееха духовна смърт сред хората. Покажете ми проповедник, който вече не вярва, че Божието Слово е безпогрешно, който е отхвърли раждането от девица, който е привързан към тайн грях, който вече не е скърби за греха в Божия дом, и аз ще ви покажа една църква, която умира поради разпръскваната от неговото сърце отрова. Каква беше противоотровата за Ерихон? Да бъде пречистен източникът на вода. И Елисей направи точно това. Взе чист съд, напълни го с сол и го изсипа в главния извор на крада. Скоро всичката вода беше изчистена и животът се върна в околността. Разбира се, че съдта, която Елисей използва, представлява Евангелието на чистотата и светостта. А чистият съд е преобраз на служители, изчистени с Христовата кръв и осветени от предчистващия огън на духа, подготвени да прогласят чистото Евангелие. Възлюбени! Само тези неща могат да спрат вълната от зло в Божия дом. Чисти съдове, които ходят в святост и говорят чисто слово с свежо помазание. След това Елисей се върна в Ветил. Извратеното общество с изгубеното младо поколение. И още с пристигането си там, той беше подиграван. И оттам той възлезе в Ветил. И като се качваше по пътя, излизаха от града малки деца, тамо му се присмиваха, като му казваха, качи се плешиве, качи се плешиве. А той, като се озърна назад и ги видя, проклеги в Господното име, излязоха из дъбравата две мечките, разкъсаха от тях 42 деца. Четвърто царе, 2, 23-24. Каква ужасна сцена! Може би си мислите, колко жестоко би било от страна на Бог да позволи малки деца да бъдат нападнати от мечки. Но в случая думите малки деца са неточно преведени. В оригиналния еврейски текст изразът е «млади мъже», дали Елисей причини смъртта им в егоистичен пристъп на гняв, защото му се бяха подиграли? Не. Този Божий човек ходеше в силата и властта на Святия Дух. Истината бе, че тези подиграващи се млади мъже извършиха неописуемо голям грях. Нека ви обясня. Безсъмнено момчетата бяха чули за възнесението на Илия на небето. Обаче сега, подигравайки се на Елисей, извикове, качи се плешиве, те се присмиваха на работата на Духа. Те чуваха истината за святото действие на духа, но не я приемаха. Действията им срещу Елисей бяха подигравка със служението на святия дух. Един непростим грях. Младите проповедници днес вършат същите неща, като служителите във Ветил. Много години Бог беше търпелив към пропадналата църква във Ветил. Множествата се събираха там, за да се покланят пред ултар, изграден от компромиси, а Господ изпращаше много пророци, включително и самият Илия, за да предупредят хората. Но дойде време, когато Бог вече не можеше да търпи и долопоквонството и нечестието на този град. И той извика осъждение, изпращайки на тази нечестива сцена мъж, надарен с двойен дял от Святия Дух. Елисей се движеше във Ветил с авторитет, проповядвайки осъждение срещу техния грех Днес много млади служители разчитат на същите плътски методи, на които разчиташе и падналата църква във Ветил. Те внасят в Божия дом онази музика, която първа потикна нацията към бунт и прелюбодейство. Изучават пропитото с грех общество, за да разберат по какъв начин да примамят невярващите в църковните сгради. И вместо да пренасят хваление, те организират представления, партита, рок концерти. Опитват се да забавляват младите хора, вместо да провокират греховете им с едно пророческо, чисто евангелие. И днес, по подобен начин църквата се изправя срещу същия дух на присмивателство с който се срещна и Елисей. Воинствени хомосексуалисти се присмиват на Божието Слово. Престижни галерии в Нью-Йорк излагат богохолно изкуство. Христовият кръст потопен в пълен сурина Варел. Портрета на Дева Мария нацапан с слонски изпражнения. Толкова явно и арогантно нечестие преди беше немислимо. Откакто се умножи грехът в последните времена, съм контактувал с много благочестиви Божии хора. Наричам ги компанията на Елисей. Те хорат с Господа, худатайстващи, скърбящи за нечестието в обществото и църквата, преследващи по-голямото помазание на духа. И всички те чуват еднакво послание от Господа. Осъждението е на прага когато те видят ужасните катастрофи, наводнения, органи, смъртоносни болести, причинени от комари, те знаят, че Бог говори. Аз лично не се задоволявам в състояние на едно място изучаване на минали съживления. Искам да видя Святия Дух да върши по-велики чудеса, както обеща Исус. Ще продължа да проповядвам милост и благодат на всички, които имат ухода, чуят и няма да бъда пъзлю, който трепери пред присмевачите. Време е да предупредят всички, които мразят Христос, че тяхното време изтече. Бог ще ги съкруши с страшно осъждение. И когато това стане, дори най закоровелите от тях ще кажат – това е Божие дело. Компанията на Елисей няма да се примири с сегашното положение или с опит за пресъздаване на някое минало съживление. Точно сега те са в малката стаечка, насаме с Господа и непрестанно се молят за още сила на Святия Дух. И те приготвят сърцата си да видят Господа, вършеш нещо ново в тези последни дни.